Добър вечер! През нощта ще бъде ясно и студено. След полунощ от запад ще се появят облаци, но няма да вали. Рано сутринта температурите почти навсякъде ще са отрицателни, само край морето ще са около нулата. Утре повече облаци ще има над западните райони, а над останалата част от страната ще има и слънце. В източна България ще духа слаб вятър от юг-югозапад и там ще е по-топло. По-топлият вятър ще се усеща по-осезаемо в планините, и там температурите ще са малко по-високи, на 1200 метра се очакват 3 градуса, а на 2000 метра около минус 3. Над повечето масиви ще има слънце, само над западните ще се появят облаци. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Утре над Балканите облачността ще се увеличава. Дъжд ще завали по Адриатическото крайбрежие, където ще бъде и доста ветровито. Сняг на места интензивен се очаква в планинските райони от полуострова. В източните райони ще остане без валежи. Над Западна Европа утре ще е по-студено от обичайното. Слаб сняг ще превали в отделни райони на Великобритания, Югоизточна Франция и Южна Германия. Снежна ще е обстановката и в западните райони на Европейска Русия и Скандинавския полуостров, както и в Алпите. Сняг ще превали в Северо-Източна Испания. Превалявания от дъжд ще има над Южна Италия и в Португалия. У нас в сряда от югозапад ще завали дъжд, а в планините сняг. Ще бъде и ветровито. През нощта срещу четвъртък валежите ще обхванат цялата страна, като по високите полета дъждът ще се примеси с сняг. На югозападна България се очаква валежите да бъдат интензивни. В петък ще нахлува студен въздух от север и на места ще превали слаб сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!